Добър вечер на всички, които обичат красотата и чистотата. Добър вечер на всички приятели на компания Михи, на всички клиенти, на всички, които обичаме тази прекрасна компания. Аз съм Екатерина Захариева, лидер в компания Михи, и днес с удоволствие бих ви представила един чудесен каталог. Един невероятно пъстър каталог, който ще ни представи компанията следващите няколко дни и той ще остане до новогодишните празници. Един каталог, изпълнен с много нови предложения, с неща, които толкова много очаквахме, защото ние обичаме да бъдем красиви и не само по празници. Но с този каталог, Impression каталог, който представя компания Михи, днес ще ви представя някои от новите продукти, някои от дългоочакваните продукти, поне за мен, които компанията ни представя, за да можем да зарадваме нашите любими хора, а и ние да блестим в новогодишните и коледни празници. И така, нека да погледна какво ни представя компанията. Всъщност цялата идея на компанията се провокира от две грижи. Грижа за красотата, грим и грижа за нашата красота, както и много подаръци, свързани с нея. Защо всъщност компанията прави този промоционален подарък на нас, за нас, точно за тези два последни каталога за годината? Защото по този начин ние извършваме максимални продажби, ние имаме максимален доход от продажбите, както и по този начин имаме възможност да развиваме нашият бизнес, да стартираме нови възможности и, разбира се, да се развиваме с компанията. От тук натам, нека да погледнем какво всъщност включва то. И така, първата изненада, която имам, това е комплект, който всички вие познавате, но този път е организирано в един комплект грижа за лицето и тялото. Аз лично ползвам този продукт и трябва да ви кажа, че стана любим, защото освен, че създава на моята кожа една невероятна гладкост, пептидите, които работят в него, правят кожата неузнаваема, както и създават нощен и дневен комфорт на нашето лице. Това, което компанията ни предлага само за 68 лева, този невероятен комплект има 3 продукта. А това е релаксиращият кожата дневен крем, лифтинг нощен крем и хидратиращ бустер за лице. Само за 68 лева невероятно намаление на комплекта, за да можем да опитаме всичко, което ще бъде най-подходящо като подарък за нашите близки любими хора, както и за нас самите, защото ние трябва да бъдем лицето на компанията, да изглеждаме перфектни. И за това този подарък може да си позволим да го получим само за 68 лева. И така, нека да видя следващите продукти. Това, което толкова много очаквах и това, което толкова много ми липсваше в компанията, е точно това, което за нова година ще го имам в ръцете си. А това е така наречения хидрогел пач. Познаваме този продукт, защото знаем, че пачовете, които се ползват, те са изключително бързо действащи точно върху местата на нашето лице, на нашата кожа, там където имаме нужда много бързо тя да бъде възстановена. Знаеме, че в компанията ще се предложат 5, но до нова година в ръцете си ние ще държим само 3 от тях, така че ще има нови изненади след нова година. И това, което за всеки ще заплатим по 26,40 лева е анти-ейдж, свежест и блясък и тонизиране. Всеки, според проблемите, които има на неговата кожа, може да избере най-подходящият продукт. Според мене, за момичетата, за жените, които са около 25-30 и когато започва всъщност кожата да преминава в една такава
да застарява, така мога да кажа. Може да се ползва, разбира се, този, който е свежест и блясък. Другите могат да тонизират след 35-40, но когато една жена мине 50 годишна възраст, горещо препоръчвам тя да вземе първият, който е анти-ейдж, за да може с по-богата консистенция по-бързо да решим проблемите, които ще имаме на нашето лице. Толкова очаквам продукт, а това ще бъде и моят подарък лично за мен за Коледа. Очаквам и благодаря на компания Михи, че се грижи толкова бързо и добре за нас. Искахме пачове, ето ни и пачове. И така, нещо ново, нещо различно, нещо интересно, което бих ви предложила. Само два комплекта, които са Hand Help, можем от 4 продукта, които ги виждате пред вас, за 32,60. Два комплекта можем да закупим на тази цена, но само два комплекта можем да закупим на тази цена, защото самият всъщност продукт е 52 лева. Компанията ни го подарява за 32. В него включваме тези два прекрасни крема балсам и пилинг за ръце и крема парафин, който аз лично ползвам и съм възхитена от него, както и маслото за ногти и за кожички, което много, много често ползвам. Компания Михи иска да ни даде повече, за да можем да го споделим с близки и любими хора. Да споделим два тези комплекта с нашите любими хора само за 32,60. Така, нека да видя следващия. Още едно нещо, което наистина ми липсваше в цялата гама от козметика, от макияж на Михи. Трябва да ви кажа, че това, което всъщност компанията дава, всъщност което компанията ни предлага, е искам да ви кажа, че е нещо ново, което сега влиза в каталога. Разбира се, бронзатор с многоцветен мат, който ние можем да ползваме върху цялото си лице, тогава, когато искаме да сложим един тен на лицето си, да излезем, да се гримираме при вечерната ни разходка по празниците или пък да отидем на работа сред приятели и колеги, както и един многоцветен мат руж. Това са двете неща, които наистина много ми липсваха в серията макияж и вече те ще бъдат налични в новия каталог само след няколко дни. Горещо препоръчвам за хората, които се гримират, особено през зимните периоди, когато кожата трябва да бъде защитена, освен с хубав крем, така можем да го защитим и с тези продукти, с многоцветният руж и многоцветният бронзант за лице. Нови продукти, наистина изключително много се радвам, че компанията не спира да ни изненада. И така, нека да видя следващото нещо, което отново лично мен пак ме изненада, защото по празниците трябва да блестим. Всяка една жена, всяка една любима жена трябва да блести. А няма как да блести без да имаме блясък за тяло. Блясъка за тяло, който предлага компания Михи, е в два цвята. Единия е в така нареченото лунно, другия е в слънчеви така нюанси и в лунни нюанси, сребристо и в златно. Зависи какво ще облечем, зависи как така ще сияем. Всъщност и компанията ни предлага два различни нюанса, които можем да поставим на нашето деколте, на нашите ръце и въобще, ако са открити местата, когато ще облечем една красива рокля за новогодишните или коледните празници и ще се съберем с любимите хора. Другото, което мога да ви кажа, което също събуди интереса ми, това е средството за крем Multigold, също един от продукти, които ще използвам и ще дам на среща обратна връзка. Аз го виждам на снимката малко по-тъмно златен, но предполагам, че е златен прашец, който ще даде на нашето тяло, деколте, блясък, за да може да бъдем наистина бляскави в тази невероятна коледна или новогодишна партия или нощ. И така, нека да продължа към следващия
слайд. Компанията не спира до тук. Виждате, че всички трябва да бъдем красиви, блестящи, сияещи, защото нова година ще ни донесе още повече успехи. А как ще ни донесе тя? Когато наистина покажем нашето сияние, как да ви кажа, да сияеме, да бъдем щастливи, да бъдем усмихнати. И ето това, което компанията ни предлага. Течният блясък, който ние ще използваме. Разбира се, аз лично ще ползвам някой от тях, този, който разбира се ме подхожда. Имаме в няколко нови нюанса. Това е шампанското, розов облак и диамант. Разбира се, в зависимост. Виждам, че тенденциите са към сивото, към златното, към сребърното и златното. Това са новите тенденции в грима тази година и затова всъщност и компания Михи подготвя цялата тази гама от продукти, които сега ви представям, точно в тези нюанси, защото не само и след новогодишните празници трябва да блестим, идват и други празници на любими хора, разбира се, именни дни, идват Свети Валентини, много други. И винаги ние трябва да бъдем блестящи, красиви и усмихнати. Така предлага компания Михи този течен блясък само за 21,20. И не се спираме до тук. Трябва да ви кажа, че ето нов комплект, който компанията ни е подготвила. Аз лично съм ползвала и двата продукта и мога да дам веднага отзиви. Изглаждащият праймер е една невероятна основа, когато решиш да поставиш своя грим. Трябва да ви кажа, че няма как да се изпотиш, няма как да потече грима, когато си сложил праймер. Това е, което аз лично ползвам тогава, когато трябва да бъда в затворено помещение. Хубаво е да се ползва като база, като основа за грима. Много бързо попива, много ефикасен. Аз лично много го харесвам като продукт, защото знаете, че се гримирам всеки ден и той е неизменна част от моят ден. Също хайлайтерът го ползвах лятото. Ползвах го лятото, защото знаете, че когато така кожата почерне, на много места тя не е равномерно почерняла. Има места, в които може да се обели, разбира се, от слънцето. И това е продукта, който на мен покриваше идеално, когато трябваше да облека една хубава лятна риза, за да мога да изляза навън. Покриваше идеално моята кожа и тези невероятни отблясъци, златни отблясъци, които има, придаваха на кожата изключително хубав загар и загадъчност, мога да кажа. Така че компания Михи ни ги предлага отново в комплект само за 32,20 лева. Възползвайте се, и двата продукта за мен лично са изключително приятни, полезни за хората, които желаят да поставят на лицето си грим и да бъдат сияещи всеки ден. И нека да видя нашата следваща новинка. Колко много интересни неща. Всеки път компанията Михи ме изненада. Ще ви кажа, че тя ни е подготвила изключително много подаръци. Подаръци във връзка с тези новогодишни празници, но подаръци, които наистина полезни, както ги виждам за нашия празник, за новогодишната трапеза. И това, което компанията ни предлага, са два комплекта, които вече ги познаваме, много от тях сме ползвали от продуктите. Два комплекта само за 66 лева, като в добавка само за 3 лева компанията ни предлага едно изключително полезно нещо и вие го виждате на вашите екрани. А това е комплект за поставка на прибори. Колко красиво ще изглежда нашата коледна масичка, когато поставиме точно по този начин приборите. Само за 3 лева, когато закупим един от комплектите. По същият начин вие може да ги презентирате и на вашите приятели, и на хората, които искате да участват, да вземат, да направят подаръци за своите близки. Защото не само тези прекрасни продукти ще получат като подарък, но ще получат и този пълен набор от
продукти, които сме ползвали вече, знаем, познаваме ги, знаеме, че тази серия, едната серия ще включва универсален крем за лице за нормална и суха кожа, универсален крем за мазна и разразнена кожа, мек измиваш гел за лице, само за 66, както и другата серия, която аз лично много харесвам, хидратираш крем, околоочен крем, регенерираш нощен крем, интензивен хидратираш крем с 15% защита от слънчевото греене. Но независимо, че двата комплекта, всеки един от тях ще получите само за 3 лева тези чудесни набори. Направете вашата маса красива, направете вашата маса стилна в коледната нощ и нека блестим, нека бъдем здрави, нашата кожа бъде здрава с продуктите на Михи и съответно нашата трапеза да бъде стилна и подредена с подаръка само за 3 лева, който ще ни поднесе компанията. И така, не спираме до тук. Не спираме до тук. Подаръците продължават и отново имаме пакет с хидратираш, почистваш гел, хидратираща мицеларна вода, нежден почистваш мущ само за 41,40 и отново комплект, който ще бъде с меки подложки за напитки. 9 броя за всички наши гости, които ще дойдат на масата само за 3 лева. Ще имаме 9 броя с тези чудесни подложки, които можем да поставиме на празничната трапеза, закупувайки един комплект от тази чудесна серия Clean. И така, продължавам натам. И какво виждам тук? Ето още една изненада. Вие виждате на вашите екрани един невероятен адвент календар коледно дърво, което компанията ни приготвя. То ще бъде само за 7,80, нещо пак изключително стилно и интересно, ако закупим мъжкият или момичешкият или момчешкият комплекс от серията Girl или Boy, който е в нашия каталог. Имаме за женската серия, дамската серия или момичешката серия, така мога да кажа, пяна за вана с плодов цвят, течен сапун и шампуан и мъжката пяна за баня с плодов аромат, течен сапун и шампуан за момченца. Но независимо от това, само за 7,80, след като сме закупили някой от тези комплекти, момичешкият или момчешкият, можем да получим това чудесно дърво, както видяхте на презентацията, коледно дърво, календар. И така, продължавам натам с нещо изключително интересно. Веднага ще се възползвам аз лично от тази промоция, от това предложение, за да мога да си закупя този гел за миене на съдовете, както и втори гел за миене на съдове, 2 гела за измиване на съдове, но в замяна на това аз ще имам като подарък тази чудесна коледна покривка, с която мога, разбира се, с която мога да застелям трапезата си и да посрещна своите гости. Тя ще бъде като подарък при закупуването на този комплект. И така, продължавам с следващата изненада. За никой не е изненада. Знаеме сертификата, който спечели този продукт Ракитник много скоро. В групите ни беше посочено това нещо изключително полезен, изключително веган, изключително добър. Даже добър е малка дума, за да кажа. Изключителен продукт, който компанията ни предлага. Аз лично много го харесвам, защото той е като една панацея за моето тяло, за моята кожа. Само в комплект от 55,60 веднага можем да закупим и 3 продукта, които са натуралният скраб за тяло, натуралното масло за тяло и натуралният душ гел. Изключително полезен ракитник за нашата кожа, веган продукт, който препоръчвам на всеки да има във всеки дом, полезен и за вашите деца, полезен за всички, които обичате. Няма химия, всичко е натурално, за да може да дадем любов и полезност на хората, които обичаме около нас. Както и за нас, разбира се. И продължавам.
Ето и нещо интересно. Крисман за мъжете. Подаръци за мъжете, те не са забравени в този момент и за това компанията ни дава само за 30 лева този комплект, който е от няколко продукта. Крема за лице, околоочен гел, както и балсам за устни. Няма да забравиме нашите мъже, защото обичаме нашите мъже и ще им дадем значението, което наистина заслужават с този чудесен мен подарък, този чудесен комплект, който компанията ни го предлага само за 30 лева. И продължавам натам с нещо ново, нещо интересно, което веднага видях, когато беше конференцията, която беше в Полша, видях и ми направи веднага впечатление този чудесен нов парфюм, нов аромат, който компанията ни предлага и той ще бъде вече след няколко дни наличен, за да можем да го докоснем. Знаете, че компания Михи е от компаниите, които създава аналози на едни от най-добрите, на най-така търсените марки в световния парфюмерия. И това, което в момента, само секунда, нямам се, това, което ни предлага под номер 040305, това е Impression или новият парфюм, импресионизъм, както се превежда, новият парфюм, новият аромат, който компанията ни предлага, а той е аналог на Yves Saint Laurent Libre, което аз лично задължително първо ще взема като мостричка, за да мога да видя, да усетя неговият аромат, а и след това да го закупя. Той ще бъде на промоционална цена само за вас и само за тези коледни празници на 25,80. Възползвайте се максимално от подаръците, максимално от комплектите, които компанията ни предлага. И така, виждам, че не спира компанията до тук. Виждам, че имаме още и това, което ми прави впечатление в този новогодишен каталог, е, че се е опитала да създаде максимално това, за което ви казах в началото. Да можем да пробваме повече от продуктите във вид на комплекти и от друга страна да имаме по-голям товарооборот, за да може и ние да нараснат нашите бонуси, да можем групите ни да могат да започнат да растат и да можем и ние да предлагаме повече продукти на хората, които са около нас, да ги запознаваме с тях, да подаряваме и съответно да ги приобщаваме към нашия бизнес. И това е също, което лично на мен много ми допадат. Това е Just for Love, двата парфюма с феромони, които компанията ни предлага. Те отново ще бъдат в комплект само за 79 лева, два парфюма, които ще направят наистина подарък за него, подарък за нея, за да може да бъдем още по-щастливи с любимият човек, обгърнати с феромони, знаете какво е феромона, и да можем в празничната нощ да бъдем щастливи и охаещи. Продължавам натам с следващият отново комплект. Вече е бил този продукт в комплект, но на такава наистина ниска цена, никога не съм го виждала, само за 68,40. Двата Just for Him, Just for Hair ще бъдат на тази промоционална цена. Обичайте хората около вас, подарете им нежност, подарете им тези прекрасни аромати. Когато сте двойка, трябва да вървим по двойки. А винаги, когато вървим по двойки, сме наистина по-щастливи, по-силни и вървиме заедно напред. Продължавам с следващата промоция, продължавам с следващото предложение. Честно да ви кажа, когато видях това нещо, си казах, това портмоненце трябва задължително да го имам. Наистина компанията е помислила и за това. Козметична чантичка само за 3,80. При пускане на поръчка от 150 лева веднага ще ви бъде качено това портмоненце, защото то ще бъде като вашият подарък
за това, че сте пуснали поръчка еднократна покупка от 150 лева. Промоцията е многократна, разбира се, може да пускате няколко поръчки. В тези няколко поръчки ще бъде качено само за 3,80. И това, което искам да подчертая, е, че тази промоция е валидна за двата каталога или всъщност за двете кампании, които компанията ни предлага. А това е от 26.10 чак до 6.12. С тези чудесни промоции не е невъзможно да направим такава поръчка, за да можем да имаме това чудесно, тази чудесна козметична чантичка, за да можем да събираме в нея всички прекрасни продукти, които компанията ни предлага. И така, нека да видя какво имаме. Още изненади, за да може наистина празника да бъде празник. Всичко трябва да бъде блестящо, опаковано, красиво. Като на празник, аз бих казала. И затова ето и подаръчните опаковки, новите подаръчни опаковки, които компанията предлага, ще бъдат, разбира се, картини, ще бъдат като в кутийка, за да може да бъдат прибрани там всичките хубави подаръци, които ще подариме на любимите хора за веселите новогодишни празници. Възползвайте се максимално, направете този ден наистина приказка. И така, какво всъщност мога да заключа с презентацията, в презентацията си за каталог 15 и 16? Това, което компанията лично ме изненада толкова силно. 29 нови продукта. 29 нови продукта. Аз не виждам компания, с която да расте с такава бързина, с такава скорост и да предлага във всеки един каталог толкова много нови неща. 29 нови продукта, които ще бъдат в каталог 15 и 16. 62 оферти. 26 купи 2 на цената на едно. 16 комплекта, които ще бъдат и които аз току-що ви ги представих. 5 комплекта и още това, което ви представих. Взимате комплекта и още нещо за 3 лева. И още нещо за 5 лева. И още нещо като подарък. И още за целия каталог един продукт. Наистина, това, което ме изненадва, че компанията мисли за нас. Мисли за хората, които работят с нея, мисли за хората, които я обичат и за това иска да направи тяхният празник, тези два празнични каталога наистина богати и удовлетворяващи всеки един вкус. И така, това, което компанията, отново трябва да кажа, това, което компанията ни предлага, е чрез тези оферти, чрез тези предложения, максимални продажби, защото няма нищо по-хубаво. Продажбата на вас носи бонус точки. Всеки един от вас може да предложи на негови приятели, разбира се, да се включи в редиците ни, да се включи в компанията ни, като веднага от тези суми, които ви казах, ще вземе след регистриране минус 30%. Нищо по-хубаво няма от това да ни дават подаръци, пък и отгоре с минус 30% за нова регистрация. Възползвайте се максимално, за да имате максимални продажби, максимален доход и, разбира се, възможности, на които компанията възлага за нов бизнес, за развитие на нов бизнес, за приобщаване на нови хора, на които ще подарим тези чудесни продукти и те ще ги обикнат и ще станат част от нашия екип. Благодаря ви за това, че бяхме заедно. Представих ви новогодишният каталог, новогодишната презентация на компанията Михи, на всички тези подбор от тези комплекти, които компанията предлага за нас, за да можем да бъде нашият празник и празника с любимите ни хора. Наистина запомнящ се. Приятна вечер! Благодаря ви, че бяхме заедно.